Обичаме подка Брустове. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Братя и сестри, тук сме да преборим колониализма и да превърнем нашата земя в рай и чиста и свята република, такава за каквато си е дал живота Васил Левски. Преди 2 седмици пак бяхме тук, но по-малко, но не и с по-малко хъс, воля и желание за това. Тогава ние дадохме на нашето предателско правителство шанс да се вразуми и да предпази децата и жените ни от инвазията. Дадохме им справедливи и изпълними искания, които те не удовлетвориха. Тогава показахме гласно и мощно, че няма да се примирим и ще умрем, но няма да им разрешим да поругаят нашата земя. Тогава ние пак бяхме тук, както сега, и искахме нищо повече от справедливост за народа ни. Този народ, който е изстрадал и изградил България. Този народ, който е бил клан, изнасилван, грабен и тъпчен 500 години от мюсюлманските орди. Този народ, който преживя, надмогна, пребори и захвърли робския флот. Но едва ли някой си е помислял, че ще дойдат нови дни на страдания, болки и тежки иго. Нима някой си е представял тогава, че българи ще бъдат по-големи душмани на българите и от османските турци. Нима някой си е представил, че българин ще продаде и предаде народа си отново на ислямските орди. Днес отново сме изправени пред съдбоносно изпитание, както през 14 век. Но днес врагът е роден от българска майка и носи българско име. Днес врагът е част от нас, той е сред нас, управлявани, наказвани и ни тъпче. Този враг е по-опасен и от този през 14 век. Братя и сестри, не се делете на русофили, русофоби, демократи, социалисти, националисти и така нататък. Защото всички сме българи без предателите. Какво искате? Какво искате? Мислите си, че ще ви оставим, както нашите родители предните 27 години, да тъпчете и мачкате многострадалния ни и работолюбив народ? Не! Предателите заслужават само въже. Щом вие не ни пазите, ние ще си пазим сами. Колко алчни са нашите политици, нашия политически елит. В момента, понеже има натиск в Западна Европа, те са решили да изнасят вече като европрограми в България бежанци. Тоест в България вече няма да се гледат картофи за евросубсидии, а ще трябва да оглеждаме терористи. И за съжаление, това вече е обнародвано в вестник, в Държавен вестник, и вече има проекти по бедни общини, където има куци кметове, които заради евро, шикел или рубла или не знам каква друга чуждестранна на валута ще ги приеме и ще ги заселва в България. Бройката, която се предлага от Европа за нас е 700 000. Тоест това отговаря на 10%. Ние вече, братя, сме пред цивилизационен избор. Дали да има България или дали я няма. Ще има протести, стачки, гражданско неподчинение и всичко позволено за закона, докато не напуснат постовите си. От тук нататък ни предстои много по-важни дела, по-голямо изпитание за нашата българщина и мъжество. Това не са политически възгледи, това не е и кауза, това е спасителна мисия за бъдещото бодро поколение. Да живее България! Българи!